Тук налага в Турция разговаряме с още един от младите футболисти, които са с мъжкия отбор и който също отбеляза гол в вчерашния двубой, Дамян Йорданов. Здравей първо и благодаря, че прие тази покана. Благодаря, че имам възможността да направим интервю. Ти си за трети път на лагер с мъжкия отбор, ако не се лъжа. Така, какво е чувство и какви са впечатленията ти? Ами чувството е уникално, да всеки ден да мога да тренирам с футболисти на ниво А група и да се уча от тях. Добре, малко повече за себе си да кажеш, че си от Варна, как се отзва в Стара Загора и щастлив ли си, че си в Берое всъщност? Да, щастлив съм. Вече дойдох в Берое, когато бях на 14 години. Привлече ме Борис Киров и Слави Жеков и много съм щастлив пак. Тогава дойде наистина и беше в отбора, който спечели сребърни медали в елитната група до 15 години, нали така? Не се лъжа. И ти си от този отбор. С Васко говорихме преди няколко дни. Впечатленията ти от школата на Берое като цяло какви са? Ами впечатленията ми от школата са, че Берое има всичко. Има терени, има добри треньори, добри условия за тренировка и това е. Добре, малко повече за вчерашния гол, така в някои медии го определиха така като фамозен и така нататък. Разкажи малко повече за ситуацията. Знаем, че имаш добър удар с нали, но все пак малко повече за ситуацията и за гола. Ами за гола, какво да кажа, Серкан дари дълъг пас към Калян Кръстев и аз се движих, бях около него и видях, че той посоката му е с лице към мене. Очаквах да ме даде, даде ми я и се вкарах. Не се замисли как се казва. Добре, ти в началото всъщност на лагера имаше леки здравословни проблеми, пропусна някои тренировки и мачо, разбираш, как си в момента първата? Ами, в момента се чувствам добре. В началото, като се оправихме, беше малко трудно, защото пропуснах 3-4 дена. Иначе, пак казвам, отново съм добре. Мнението ти за така тренировъчния процес при мъжете, както казахме по-рано, три пъти вече си на подготовка. Каква е основната разлика според теб? Ами, основната разлика е динамиката. По-бързо е. Пък и са по-опитни футболистите. По-рядко грешат. И треньорите са по-взискателни. Така е, ти участва в повечето от двубоите тази година за втория отбор на Берое във В-група. Всъщност, да започнем от там, плюс ли е това, че отбора играе във В-група, според теб личното ти мнение и съответно каква е разликата, която намираш? Ами, да, със сигурност е плюс да играем във В-група срещу мъже, защото си има голяма разлика между детския и мъжкия футбол. И естествено, мъжките, тези от във В-група, са сигурно с по-добри от детския футбол. Впечатленията ти от двубоите там? Ами, гостуванията са тежки, това мога го гарантирам, но иначе няма какво друго да кажа. Добре, личните ти амбиции свързани ли са с футбола и така, какви са твоите виждания? Ами да, със сигурност са свързани с футбола и като тия по-скоршите цели са ми да се утвърдя в Берое, в първия отбор. Радвам се за това, знаем, че ти си трудолюбив и упорит, пожелаваме ти това се случи. Очакванията ти за следващия полусезон, който започва наскоро? Ами, какво да кажа, подготвяме се добре, за да започнем по най-добрия възможен начин.
Добре, и накрая може би да кажеш така няколко думи, ако искаш към семейството, знам, че те много те подкрепят също. Към съотборници, фенове, ако искам. Ами първо искам да благодаря на моето семейство и на моите приятели, защото са винаги с мен в лоши и в добри моменти. А пък за феновете мога да кажа да подкрепят отбора на стадиона. Добре, благодарим ти и още веднъж ти пожелавам успех. Благодаря.